Геймър Го. Да, днеска се срещаме така за първи път. И аз сега почвам да снимам. Оп, ето ми бамбукофермичката. Ой, гледай, помниш нали, че беше на едно? Да. Сега имам много. Гледайте, това е неговия сервер. Почнах. Извинете за Ой, паднах някакво минута. Много се развивахме, много трудно и усърдено. Той ми е взел бронята, защото едно зомби ме убило. Дай си ми ги. Само секунда да побера тук. Имам бронята и панталон. Да, искаш да ти направим верижи. Не. Викаш не, благодаря, Ерон. Аз също имам златна ябълка, нищо тук не сме. Дай ми бронежилетката. И панталон. И панталоните бе. Дай ми панталон. Чакай сега ще ги споя. Опа, не гледай, гледката е гадна. Мерси. Така хора, днеска тук снимаме така за първи път. Ние сме приятели от доста дълго време. Даже най-добре. Правим и двамата. Той се казва Геймър. То няма значение от името, просто има значение в какви клипове да качваш. Аз преди време, че можете да се къпи клипове и после да качвам на компютър. Както видите, качих един клип преди малко или сега как се пада на вас. И гледайте сега. Сега съм се го посадил. Много бамбук. Събираме за планове. Така си имаме чанги стебъл. Аре да не копаваме. Това е портала. Това този клип ще бъде дълъг към 20, 30, 40, 50. Ама не мога да се... Днес не дърми дъзва. Не искам да се случва това. В смисъл той ще качва клип. Хора ще се върна след малко. Здрайте хора за кратка за пауза. Аз съм го спокойно. Имаш и торч. Има кол! Аз имам дърво. Не знам се хора, но това се чака. Слушила и ръкоста до край. Оп, супер. Айде, ела, направих факли. Ама аз вече отидох на горе, да взема. Аз тук отивам. Айрон, изкопай го, ако искаш. На мен не ми трябва в момента. Аз съм бездарник, няма да имам айрон. Да, ходи, копай. Ти си ми мой роб и трябва да копаеш. Не е вярно. Тук събирам малко левел. Аз дадах ли ти меч? Да. Не си ми мой роб, трябва
Трябва да си направим диамантен меч и тогава си можем. Искаш ли да покажем? Добре. Да, гледай. Стигнах. Прескочи. Защо го копа? Аз копая без да искам тебе да удрям. Не ми пука. Какво ще кажи? Какво такова? Спри се. Не очаква. Абе да пебе, Пето, дали работи, провикаш. Това е телефона ми. Просто имаме телефон. Извинете хора, че телефона ми е прост, че батерията му пада. Чакай, че намерих хайрана. Не иде на мене, Аз знам кой го е покупал, то няма кой друг. Ево ще направим цяло броня. Скоро има колко. Тук е тъпо, ама аз ги взех хубавите неща. Тук няма нищо. Брал всичко с крънзата. Тук има някакво бамбук. Имаше тук. Съвсем крънза. Супата бай, добре, може да ти оставим нищо. Другото заплашиш ли? Айде малко PvP бе, направиш си меч.
Ти знаеш аз къде се виждам, бе. Пришли ей. До мене. Скоро. И други игри, виждаме топка. Клипова свинкова, да, точно така ще да кажа я. Да, тук е. Загаси това. Де баре? Де баре? Чекай. Излезни от пекарна. Тук гадно съм ги направил с този. Добре. Колко бамбук имам? Ама ми трябва да буксел. Много. Ето това е тук на фермата за бамбук. Имам и тук, имам и там. Кой служи там, вика? Ама много бамбук съм събрал.